Здравейте на всички, аз съм Bumblebee с втори епизод от оцеляването ми на Minecraft. В този епизод поне съм запланувал да отидем в Недъра и да направим една ферма за Wheat. Така че е хубаво да започваме. За начало ще ми трябва броня. Така. Ще направя бронята. И следващото нещо е да измислим подходящо място за портала ми. И съответно стаичката. И аз измислих всъщност. Сега ще видим как ще му сложим обаче. Така. От тук. Добре, не. Тук мисля да бъде отгоре. После ще си го свържим по някакъв начин, обаче не знам, хубаво е мястото. Сега ще си направим флинтен стил. Така и оп. Сега ще видим къде ще ме спалне. Взел съм си блокчета за всеки случай. Сега трябва да направим фермичка за жито, тъй като ми трябва източник на храна постоянен, пък и за да си направя enchanting room ще трябва да си отглеждам и крави, които пък трябва храна. Добре, това ще бъде стаичката и като за начало ще са ми нужни слабове. Така, тук ще ми е нужно малко повече осветление. Той няма ми стигне ли, бе? Харесвам 21 като число. Сега слагаме дърта. Така. Добре. Това е грешка. И естествено пак не съм го изчислил правилно. Ще махнем и този слой. Това е епично. И тук слагаме репитър. После ще обърна самия сигнал. Ето така. Сега тук ще трябва пак да направим всичко с вода. Тоест ето така. И сега тук просто слагаме водата. Така, идеално. Единственото нещо, което мога да направя е това нещо да го вдигна с едно блокче, да сложа водата отстрани и на място на тия неща да сложа хопари. Доколкото знам са точно 8. Да, 8. Ще се захранва от водата. Обзето се престана, тук хопари ще сложа и ще идват в някакъв чест някъде си. Открихме недъра, тук малко ще си поиграя и обзето това е доста ефективен начин за ферма. Не ми бяха нужни чак толкова много материали. Оп. Йоп. Бях направил ето това нещо. Добавих тук една системка, която сега ще покажа, и направих другата страна на фермичката. И съответно в момента чакам тия неща да пораснат, да взема достатъчно сидове и да ги засея и тук. Работи си и това нещо. Така. Отдолу съм сложил хопари, които доста ще помагат. Тук не трябва да се ходи. Така. Също така, тази системка е доста готина. Нека да изпробваме дали всичко работи. Така. Чувате как тик-такат там разни неща.
И сега затваряме. Така, сега идваме тук и още взето се изчаква просто да дойдат всичките неща. Събира се абсолютно всичко от системката вътре. Добре, сега. Сега ще покажа как съм я направил точно. Значи, от тука, все пак ще стъпчим нещо. Добре, от тука всичките хопари са настроени на една посока и то последния отива към средата. От средата сега тук дали ще можем да го покажем. Да, от средата къде отива? В този дропър, който е настроен нагоре и до там има. Тук съм сложил един компаратор, който се активира, ако тук има някакво блокче. Това е Redstone Clock. Съответно, ако тук има някакво блокче, този торч се изключва. Ето така и почва да тик-така, един вид, това е клока. И от тук просто с Redstone торчове догоре съм го свързал. И съответно, ако има някакво блокче долу, ще си отиде чак догоре. Последното обаче остава винаги. Ония дропър, където мога да натисна. Ама това не е никакъв проблем. Има доста голям storage. Тук един двоен чест. Тук един единичен. И съответно и тук един единичен. И последният единичен, който е ето този. Така че доста може да се пълни. Всичко е автоматично. И сега, за да е още по-автоматично, както знаете, най-хубаво да засадим обратно всичко. Така е. Между другото е и доста удобно за засаждане, тъй като са ми на прилично разстояние всичките блокчета. Така и тук ми остават на H8. Добре. Тъй като и двете са с левари, реших в този епизод да направим системката, която ще автоматизира абсолютно всичко с едно бутонче. Добре, оправих системката, значи ето това ще представлява. Общо взето е доста компактна. Сега нека да обясним набързо. Това нещо забравихме името как се каже, активира се, да кажем, с два различни сигнала. Тоест, ето това направих. Това го натискаме и после това. И така се рестартват, като не може двете едновременно. Това съм го използвал тук като клок. Значи от тук минава сигнала. Този Redstone Torch се изключва и този също. Това си е самата системка и се рестартва тук почва сигнала да тече. И в момента машинката ми работи, да кажем, с водата. Минава от тук. И това е Redstone Clock, който мисля, че е по туториала на Ито. Това е Redstone Clock. После сигналът минава от тук, когато Redstone Clock изтече и рестартва цялата системка. Общо взето мога да направя Redstone Clock с повече айтеми, да кажем 33. Би трябвало да работи. Да. И в момента, да кажем, тече водата. И после пак 33 айтема се връщат. Два пъти става цялата работа. Това е доста дълъг таймер. Аз ще си изчисля водата горе-долу колко блокчета ми трябват и това цялото ще си го направя. Ето сега вече всичко е рестартнато и системката съответно е изключена. Това е доста готина системка, бих казал. Така, отново съм тук и планчето ми е да поставим цялата машинария точно под тези хопари. Сега ще експериментираме. Възможно е. Трябва просто най-задната реколта да се събере. Това търсим като тайминг.
Така. Добре, оп. Идеално. Ако има по-бавни неща, пак ще се съберат. Просто идеално. От тук дали ще мога да скоча? Не! Добре, този джъмп мисля го направя. Оп. Хо-хо, yes. Трябва без отскок втория път. Пак не стана. Yes, направи го. Добре, сега ще засадим всичко. И в следващия епизод сигурно ще правим някаква друга ферма и ще съм декорирал тази стая. Благодаря за гледането. Доста добре се получи цялата системка. Не очаквах толкова хубаво да стане. Бутонът няма да помогне само, тъй като сигналът е прекалено кратък. Ако някой се е питал, що ги правят тия глупости сред стона. Може да всичко е за забава. Но така. Стана доста добре цялата стачка. Всичко е автоматично. Този следващия бутон ще си измисля за него някакво предназначение. Сигурно ще отваря някакви тук светлинки отгоре. Мога да направя скрити лампи и такива работи. Но това за по-късно. Мога да направя нещо като авариен бутон, да. Това може да бъде авариен бутон. Ако този не работи, този да загася всичките лампи и реколтата сама да си пада. Така, аз бях Bumblebee, абонирайте се за мен. Bumblebee номер 1 и чао. И добре, така, направихме абсолютно всичко и сега ще видим какво прави този бутон. Връзваме го, водата се пуска за определеното време, за което е нужно на сидовете да се преверат. Изчакваме малко. Би трябвало след малко да свърши всичко. Преждевременно ще си взема сидове. Доста е дълъг тайминга в момента, но... Какво се получи?